Здравейте, приятели! В предишния епизод ви запознахме с идеята ни за подкаста Be Youth и защо създадохме този канал. Място, където младите хора на Горна Оряховица могат да говорят, да питат и да откриват. И преди да сме започнали, читам, че е изключително важно да отбележа, че този епизод се записва благодарение на проект подкаст Be Youth. Ние говорим 155 години Горна Оряховица град, който е финансиран от бюджета на община Горна Оряховица чрез процедура Бъди активен от Фонда за нови местни инициативи за финансиране на граждански инициативи в полза на местната общност. Днес ще направим първата си крачка към историята на нашия град. За да разберем кои сме, трябва да знаем откъде тръгваме. Гостуваме на историческия музей Горна Оряховица и ще направим истинско пътешествие във времето, назад към 1870 година, когато село Оряховица става град. Ще говорим за хората, които са живеели тогава, за обществото, за образованието и за поп Йонко Тревненски, който остава следа с една паметна бележка. Заедно ще се опитаме да си представим какво е било да живееш тук преди век и половина. Днес с нас е господин Пламен Мадемов от Историческия музей Горна Оряховица, един от пазителите на нашата горнооряховска памет. Здравей, Стефан! За мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли в Исторически музей Горна Оряховица и много се радвам да ви посрещна тук. И за мен е удоволствие. Така, нека си представим, че се намираме в селото Оряховица през октомври 1870 година. Нямаме мобилни устройства, нямаме асфалтни пътища, нямаме интернет, нямаме пощенски услуги. И как бихме могли да отбележим това историческо събитие? Ами да, наистина за това си прав. Тези удоволствия и екстри, които са свикнали младите хора в съвремието, със сигурност не ги е имало в тогавашна Оряховица. Иначе това, което така отбелязваме като събитие, и аз може би тук искам да използвам момента, за да внеса една конкретика, за да бъде коректни към историческата наука, е това, че реално ние нямаме истинско свидетелство точно кога Горна Оряховица става град. Имаме косвени свидетелства, че това става периода 1870-71 година. Това, заради което сме избрали по-ранната дата и правим това отбелязване сега, е една приписка, оставена към кондиката на църквата Свети Никола от поп Йонко Тревненски. Но това е една наистина паметна бележка, както вие я наричате, и все пак е един важен знак, който ни дава насока към това да считаме, че 1870 е годината, когато Оряховица става от село град. Но имаме ли яснота, кой всъщност е бил поп Йонко Тревненски и откъде е дошъл в Горна Оряховица? Да, за щастие, за историята на поп Йонко Тревненски имаме доста повече материали и запазени архиви. Това, което със сигурност повечето от вас биха се досетили от неговото прозвище Тревненски, е, че той е родом от град Трявна. Неговото светско име е Йовчо Поп Николов Икономов. Йонко Поп Николов Икономов е роден в град Трявна, както казах. Както така може би се досещате от неговото презиме, е потомствен свещеник. Той е син на Поп Никола, който пък от своя страна е син на един от известните и видни летописци на Трявна, Поп Йовчо. Учи в Трявна, по-късно учителства в град Трявна. 1866 година се жени за горнооряховчанката Иванка Поп Стоянова. Може би това е нещо, което със сигурност изиграва роля в това да се премести от Трявна в Горна Оряховица, но факт е, че през 1870 година ние вече откриваме, че той е назначен за свещеник на църквата Свети Никола. Мисля, че ще е интересно така да спомена от неговата биография. Може би по-малко знаят, че всъщност поп Йонко Тревненски е свещеникът, който
изповядва Георги Измирлиев в неговата последна изповед, точно преди сам да сложи примката си на бесилото на 28 май 1876 година и с славните думи и паметните за Горна Оряховица: "Сладко е да се умре за свободата на Отечеството." По-късно той доживява освобождението, живее още доста дълго време в Горна Оряховица. През 1883 година е назначен за архиерейски наместник и мога да кажа, че ако Елена Гранчарова, например, е нашия на горнооряховщини обществен водач, закрилник, то Поп Йонко Тревненски до неговата смърт през 1923 година е религиозния, духовния водач на горнооряховчани. Благодарим. И сега, ако може да ни разкажете за семейството на Поп Йонко Тревненски, дали е имал попадия и деца, и ако някои от тях са играли важна роля в развитието на селото Оряховица. Да, както вече казах и в предния въпрос, имал е съпруга, имал е попадия, въпросната Иванка Поп-Стоянова. Мисля, че и в днешни времена, за да станеш свещеник, първо трябва да си намериш съпруга, така че тогава този паралел е валиден и днес, и в онези времена. Относно неговите наследници, така може би ще е интересно като сравнение също да направя, че за разлика от днешните времена, може би за съжаление, когато семействата обикновено имат едно или две деца, в онова време, в което ние сме се върнали, фамилиите са били доста многодетни. Обикновено рядко се е случвало здраво семейство, което да има по-малко от 4 деца. Разбира се, такива са били нравите, битието. Тогава децата са помагали от доста малки, са започвали да се трудят в семейни задължения, да подкрепят издръжката на фамилията. Така че Поп Йонко Тревненски не прави изключение в този пример, който дадох. Той има 5 деца, 4 дъщери и 1 син. Така мога да откроя тези, които наистина имат някаква следа по-късно в историята на Горна Оряховица. Такава е Мария, неговата най-голяма дъщеря. Тя е родена 1867 година, още в град Трявна. Мария така получава доста добро образование за онова време. Като цяло може да се каже и за семейство на Поп Йонко Тревненски, че всичките му наследници той се е постарал да получат много добро образование. Мария учи в гимназията в Търново, а после завършва и висше образование в Харков, тогавашната Руска империя. Завръща се в Горна Оряховица и става учителка. Преподавала е аритметика, геометрия, пеене. Тя е била така доста талантлива дама, ако можете така да си представите. Свирела е на цигулка, на китара. Но, за съжаление, нейната съдба е свързана и с един от най-трагичните моменти за Горна Оряховица. Става въпрос за катастрофалното земетресение, което сполетява нашия град на 1 юни 1913 година. Наистина едно унищожително бедствие. Предполагам, че ще стане въпрос и пак в нашия разговор за тази трагедия. Но нейната трагедия е свързана с това, че по време на земетресението тя като учителка загива заедно с цял клас ученички, които остават затрупани под руините на девическата гимназия в Горна Оряховица. Така трагично завършва нейната съдба. Още една учителка има, която от дъщерите на Поп Йонко. Това е Стефана, която така също получава добро образование. По-късно в Горна Оряховица е преподавател в Стопанското училище, чието наследник днес е основно училище Иван Вазов. Тя е така доста активистка на женското движение, участва в Дружество Просвета, женското Дружество Просвета в Горна Оряховица, основано от Елена Гранчарова, спасителката на нашия град. По-късно през 20-те години тя става и председател на Дружество Просвета, активист на Българския женски съюз. И да, може би е интересно да спомена и единствения син на Поп Йонко Тревненски, може би и заради това, че от неговата съдба в момента, дори в
наше време има една видима следа, която мога да ви поставя като задача. Синът на поп Йонко Требненски, Иван, също получава много добро образование за времето си. Той завършва инженерни науки в Белгия, но при завръщането си трябва да записва се за участник в войните. Тогава Балканските войни, Първата световна война. За съжаление, тази световна война се оказва фатална за него. Той загива на фронта близо до Битоля през ноември 1916 година. Но днес, ако отидете до паметника на загиналите горнооряховчани, който се намира над Младежкия дом, можете на плочата сред падналите герои да откриете името на Иван Поп-Йонков Икономов. Благодаря. Сега искам да поговорим и как всъщност е изглеждал нашия град преди 155 години. Нали, какви хора са живеели тук, как са изглеждали сградите, нали, домовете им, също как са се препитавали, какви занимания са имали. И всъщност имаме ли исторически данни колко хора е имало в селото Оряховица, нали, през 1870 година? Да, имаме така сравнително запазени данни, като брой жители в този период, за който говорим, 4700 жители в 1200 къщи. Това са така сравнително първите по-официални данни, с които разполагаме. Иначе, като цяло, градът е бил разделен на 5 махали, които са се образували около всяка от църквите на града, тези, които и днес ги имаме около центъра на Горна Оряховица. Относно така, как са изглеждали горнооряховчани, имаме така едно щастливо стечение, мога да го нарека, на обстоятелствата, че по същото време, през 70-те години на 19 век, когато нашето селище става град, в града ни идва пък първия, тогава са ги наричали светлописци. Това е първия фотограф, който идва в Горна Оряховица. Това е Иванчо Захариев. Той е от Самоков, но пък се оженва за горнооряховчанка. Явно може да се каже, че дамите на Горна Оряховица са били наистина така видни, образовани, атрактивни и са успявали така да доведат добри зетюви, които да се впишат в историята на Горна Оряховица, така в кръга на шегата, но наистина Иванчо Захариев донася своята първа фотографска техника, която не можете да си представите доста колко по-обемна и различна е от това, което е сега и това, което ние се заснимаме сега, но благодарение на неговия обектив успяваме да видим така как са изглеждали горнооряховчани, как е било тяхното облекло. Относно визията на града ни, първата външна снимка, която прави Иванчо Захариев, е едва през 1894 година, но и оттам е трудно да видим, да придобием добра ориентация за облика на града. Това, което може да ни насочи, е тези историографи, които са изследвали историята на града ни, като започнем от прочутия Феликс Канец, който прави 2 посещения в Дунавска България. Той по-късно издава и тези книги Дунавска България и Балкана и там описва доста добре и облика на града, и бита на горнооряховчани. Също добро описание прави автора на последната за сега история на Горна Оряховица, Звезделин Цонев, който също така има добри насоки за това как е изглеждала Оряховица от това време. Както казах, 5 махали около църквите. Улиците, няма какво да ви кажа, били са тесни и най-вече кални. Тук там е някъде имало заслани с кълдъръм. Главните улици, може би така е добре да отбележа, защото те може да се каже, че имат такава в проекция съвпадение и с наши дни. 5 са били, както са били 5 махалите, 5 са били и главните улици. Те са свързвали в общи линии селищата около Горна Оряховица и са носили техните имена. Значи едната е била Търновска, т.е. тази, която води към Търново. Днес така в нейната проекция е пешеходната зона, която минава от галерията в посока на пазара.
Друга главна улица е Долнооряховска. Тя днес носи името Свети княз Борис I, но всъщност и днес изпълнява тази роля да свързва центъра на Горна Оряховица с съседния вече град Долна Оряховица. Друга главна улица е била улица Калтинска, водила е до тогава село Калтинец, днес Калтинец е квартал на Горна Оряховица. Тя по-късно е наречена станционна, защото след изграждането на ЖП гарата тя е водила към тази спирка. Днес това е улица Цар Освободител. Улица Лясковска, това е улицата, която и днес започва от пощата в посока Лясковец. И другата така по-главна улица от това време е била улица Темнишка, т.е. водеща към село Темниско, днес част от днешното Първомайци. Така Темнишка мога да откроя, че още тогава е била забележителна с това, че там са били струпани дюкяните, търговците и дори както така я нарича моя предшественик доктор Иван Бачваров, това е било Манхатън на Горна Оряховица. Какво са правили хората през 1870 година? И какви са били техните занаяти и поминъци? И Горна Оряховица още от по-ранните векове, преди освобождението, със сигурност се е откорявала с своите занаяти и търговия. Това са били най-важните поминъци за Горна Оряховица. Като цяло, по стечение на обстоятелства и до ден днешен града е с малко землище, няма такива земеделци, земевладелци. Нали, от тази гледна точка единственото, което са отглеждали, това са били лозя, най-вече за производство на вина и раки, и то не само за своя употреба, разбира се и за продажба, но със сигурност в архивите и в историята Горна Оряховица си остава известна с търговията, с занаятите, със своите известни пазари. Най-известният, разбира се, е бил Сър пазар. Това е пазара за едър добитък, където така са се стичали огромна маса търговци. Друг известен е бил Житния пазар, Еким пазар тогава се е наричал. Хубаво е да уточня, Сър пазар се е провеждал до днешното основно училище Кирил и Методий, а Житния пазар се е провеждал където днес е парк Христо Ботев. И именно заради тези пазари, тази известност, която е добила Горна Оряховица, така тогава са я наричали с прозвището Корускеле, което идва от турските думи сухо пристанище, защото, както казах, наистина от огромна територия са пристигали всякакви кервани на пазар в Горна Оряховица. Относно занаятите, така няма да ги изброявам. В така най-ранните архиви по това време имаме регистрирани 14 еснафа. Така да поясня за тези, които не знаят. Еснаф, това е сдружение на хората, които се упражняват сходни занаяти. Може би ще е любопитно така да кажа, че занаятите, както се досещате, са съвсем различни от съвременните занимания в Горна Оряховица. Така, примерно, интересен занаят имало е еснаф на арабаджиите. Арабаджиите са хората, които са превозвали стоки и товари с каруци, нещо, което днес при развитието на транспорта няма как да просъществува. Занаяти еснафи като сарачите, които, например, обработват кожа най-вече за хамути, за седла във връзка с ездитните животни, кундурджии, обущари. Мисля, че вече в Горна Оряховица май няма обущари. Така че доста са били интересни тогавашните занимания, но това пък, което остава и няма как да ни откроя като важен занаят, защото си има приемственост и в днешни дни, това е така нареченото салханджийство. Идва от още една турска дума, салхана, което значи кланница. И предполагам се досещате, става въпрос за обработката на месото в производството на сухи колбаси, деликатеси, пастърми и най-известното, което и днес го пазим като традиция, е слава и кулинарна емблема. Става въпрос за горнооряховския суджук. Сега искам да поговорим как е изглеждал нашия град преди 155 години. Как са изглеждали хората? Как са изглеждали градите, къщите?
Ами, както казах, за съжаление нямаме запазени фотографии, които да придобием представа. Разбира се, за това роля има и земетресението, но това, което имаме запазено от описанието, за което говорихме в тези историографии, преобладавали са, разбира се, в началото на тази история дървените и кирпичените къщи, но разбира се, имало и каменни къщи от дялан камък. Може би това, което е така интересна особеност да подчертая, така по-заможните търговци са имали двукатни къщи. Двукатни, смисъл двуетажни, и това, което е било характерно за тях, че на първия етаж там са работните помещения, т.е. там е хем работилницата, хем търговската площ, където си продават стоката, а пък на втория етаж е била жилищната площ, където работят съответните търговци и където пък се прибират да нощуват. Може би така можем да успеем от архивите на музея да покажем така, може би последните оцелели къщи, като сградата на Метоха, като хана на Мано Тодоров, като къщата на Гранчарови, които така са оцелели малко по-дълго време и поне за радост ги имаме запазени като фотографии. Мисля, че ако ги видите, ще придобиете и визуална представа така за характерната горнооряховска къща от това време. Добре, нека да отидем в една друга посока. Как е било структурирано образованието? С какво е свързано училището? Дали е било църковно или пък е било светско? И дали имаме информация дали са имали учебници тогава или още не са имали достъп до учебници? Ами да, значи относно образованието, Горна Оряховица не остава в страни от тенденциите, които са били като цяло за възрожденска България. Значи първоначално, както навсякъде, така и тук, предимно се е наблягало на обучението и комуникацията на гръцки език. Но разбира се, както и в България, така и тук са имало доста будни горнооряховчани, които са опитвали да наложат преподаването и образованието на нашия роден български език. В началото, разбира се, както навсякъде, са били така наречените килийни училища и началото на организирано обучение на деца дължим на двама свещеници. Отец Зотик от 1822 година и отец Герасим от 1827 година, които събират деца, затова са наречени килийни училища, защото те ги събират в килии, в стаи на църквите, където се опитват да ги образоват. Разбира се, не са имали учебници, далече било от учебния процес, който сега младите хора си представят. Ползвали са църковните книги, то колкото да се научат да четат и съответно да пишат. Вече за учебници е трудно да говорим, макар че по същото време, 20-те години на 19 век, се появява първия български учебник, рибния буквар на Петър Берон, но той със сигурност е бил изключителна рядкост, макар че мога да се похваля, че ние в музея в Горна Оряховица имаме запазен екземпляр от първото издание на този рибен буквар на Петър Берон. Но така като образование, като училищен живот, който е по-близък до съвременните представи, можем да кажем, че настъпва едва през 1859 година, когато в Горна Оряховица идва изключително известния български просветител и книжовник Иван Момчилов. Благодарение на него в Горна Оряховица образованието вече е въздигнато до модерното за тези времена класно училище. Другото, което е, освен че реформира образователната система, Иван Момчилов се занимава и с това сам да съставя и да прави учебници, които е ходил до далечна Виена, за да бъдат отпечатани и после да ги разпространява в училищата в цяла България. Изключително голям книжовник и будител е бил Иван Момчилов и с огромна роля за образованието в Горна Оряховица.
Също много ми е интересно, имаме ли също някакви данни относно колко са били младите хора тогава и как са се забавлявали, какви занаяти са имали и да. Конкретно за забавленията, със сигурност не са били чужди на горнооряховчани, така имаме добре запазени пасажи в тези истории на Звезделин Цонев и Феликс Каниц дават добри описания за това, че обичали да като цяло горнооряховчани да си правят така едни шумни веселби в кафенетата, използвайки музикалните инструменти, тарабуки, зилове. Понякога са си прераствали в наистина огромни шумни забавления, така наречените дунанми. Конкретно за младите хора, така, това, което е характерно и не само за Горна Оряховица по това време, доста често те са се събирали в така по-големите стопански дворови на някои къщи, обикновено така в края на сезона, когато се прибира реколтата. Официално, нали, събират се да помогнат с обработката, с прибирането на реколтата, но това пък е бил формален повод да се запознават помежду си и доста често да се харесват и съответно после пък нерядко се е случвало да последва и сватби. Сватбите също мога да кажа, че така доста по-различни са може би и те от сегашното време, защото тогава са се правили изключително огромни. Значи нерядко са се събирали по 100-200 души на едни огромни трапези и сватбите понякога са траяли по 3-4 дни с наистина голяма дунанма, голямо веселие, голям шум. Дори така имаме в нашите архиви запазено, че през 1874 година сватбата на един представител на видния род Рахнеоло от Горна Оряховица е поканил 2 музики за сватбата. Една обикновена и духовия оркестър на военния гарнизон, от турския гарнизон от Велико Търново също е дошъл да свири на сватбата. Иначе, като цяло, така и за младите, и за семействата, нещо, което мисля, че и сега е характерно за оряховчани. Обичали са тези излети на страни извън града, така като един пикник да си направят с почерпка, с компания. Обичали са да ходят така до манастира Света Богородица край Арбанаси или пък край река Янтра, за да си направят хем плаж, хем да си похапнат. Като любими места за разходки също така са градската градина, която е така най-стария парк на Горна Оряховица, създадена още 90-те години на 19 век. Там е направена и питие продавница, т.е. могат да отидат да си почерпят с нещо, да си купят. Също интересно, така като място за разходка е била бирената фабрика, също създадена 90-те години на 20 век, която пък е имала казино, също място за забавление. Комара също е описан, че не е чужд на горнооряховчани още от този период. Така като ако направим паралел с съвременните спортни забавления, примерно ако днес младите обичат да ходят на стадиона да подкрепят отбора или в спортната зала, тогава пък са били като характерно и масово явление пехливанските борби. Това са борбите, от които между другото започва своя път и нашия почетен гражданин Никола Петров, който е първия българин, който печели световна титла по класическа борба. Интересни състезания, обичали са да гледат тези конни надбягвания, кушии, по които обикновено се провеждат по Тодоров ден и мисля, че и днес така се опитват да съхранят тази традиция в Първомайци, в Арбанаси. Иначе зимата като че ли по-малко са били забавленията, но правили са обикновено в читалищата, са правили вечеринки, имало е любителска театрална група, която е давала постановки, събирали са се да слушат музика и най-често тези вечеринки в читалищата са били свързани с някаква благотворителна цел да събират някакви дарения за някаква кауза. Както в всички градове, нали, има някакви големи известни фамилии и семейства.
Интересно ми е в Горна Оряховица или тогава селото Оряховица, имало ли е някакви такива известни фамилии, които са оставили отпечатъка си и до ден днешен още се споменават? Ами да, разбира се, аз даже смятам, че самото споменаване на, примерно, рода Гранчарови или рода Бурови мисля, че говори достатъчно на горнооряховчани и сред младите са достатъчно известни, за да влизам в детайли. Ясна е ролята на Гранчарови не само в национално-освободителните борби, но и като техни потомци, от които участват пряко и във военната история на България през 20 век. Същото важи и за фамилия Бурови, която е дала 5 народни представители, банкери, индустриалци. А, така да насоча към по-непопулярните в така мащабната история имена, но не по-маловажни. Това са били старейшините на града. В началото това, което отбелязах, че града се е оформил от махали, които пък са се обособили около църквите на града. Всяка махала се имала старейшина, т.е. това е бил най-авторитетният човек, който е вземал, старейшините са вземали важните решения за съдбините на града. Така че такива имена, старейшини са били, например, Атанас Хаджи Иванов Брадата, Христо Чертазана. Това са старейшини преди освобождението и имена, които пък после стават кметове на Горна Оряховица. Хаджи Сотир Петков, Хаджи Димиевите. Наистина доста така са били тези известни имена тогава от Горна Оряховица и не само не са били важни само с авторитета си и във вземането на решения, но това са били имената, които са участвали в изграждането значи със своите дарения, със своето богатство. Както казах, тогава много от нещата, училища, читалища, църкви са се изграждали изключително с дарения и тези важни имена са били хората, които не само са решавали делата, но и са дарявали огромни средства, за да ги имат тези неща в Горна Оряховица. А имало ли е богати търговци, занаячи и земевладелци? Да, значи за земевладелци няма как да говорим. Това, което говорих по-рано, че Горна Оряховица е с малко землище, нямаме такива видни развития в земеделието, но пък, както казах, търговци и имало изключително важни. Относно богатството, така може би това, което бих казал като показателно преди като говорих за важните имена, не знам дали сте обърнали внимание, че доста често използвах един придатък Хаджи. Атанас Хаджи Иванов, Хаджи Димиеви. Това Хаджи идва от тази дума, която свидетелства, че човекът е ходил на поклонение до Божи гроб, до Иерусалим. Сещате се колко далече това, особено пък за онези времена да предприемеш такова пътуване до Божи гроб и да се върнеш. Това със сигурност говори, че тези хора са били изключително богати за това време, а за да имаме толкова хаджии от Горна Оряховица, значи със сигурност са били доста състоятелни и преди и след като Оряховица става град. Имаме ли данни, кои от тези семейства все още живеят на територията на Горна Оряховица? Да, разбира се, много има фамилии, които така запазват своето влияние, имат наследници и остават в Горна Оряховица. Има и такива, които пък са преляли своеобразно казано гена и кръвта си в други градове, но пък тук аз искам да отправя към вас едно предизвикателство. Нека всеки, особено младите хора, попитайте вкъщи родители, баби, дядовци, за да разберете кога вашия род е дошъл в Горна Оряховица, кога сте се заселили и пък защо не може да откриете наистина своя род, да го проследите до тези така наречени големи имена на Горна Оряховица още от времето, когато е станала град.
Имам още един въпрос относно къщите, да се върнем малко назад. Имате ли някаква информация или пък някаква идея, кои къщи все още могат да се видят, нали, такива от известните семейства, примерно, или някакви значителни и ключови за нашия град? Ами, това, което вече стана, нали, в процеса на разговора като дума е, че наистина, за съжаление, наистина нямаме запазени къщи, поне от времето, когато Горна Оряховица е ставала град. Споменах вече това катастрофално земетресение от 1913 година, което наистина унищожава близо 90% от сградния фонд на Горна Оряховица. Изключителна катастрофа. Може би по-малко знаят, че броени дни след това катастрофално земетресение през Горна Оряховица минава един унищожителен ураган. Ама истинско торнадо, което дори обръща 45 тонни вагони на ЖП гарата, ги премята като детски играчки, и това торнадо доунищожава това, което земетресението е пощадило. И за съжаление, още през 20-те години нашия град трябва да промени коренно своя облик. Още такива мащабни промени има и вече през втората половина на 20 век, които така променят облика на града ни. Да, понякога наистина, за съжаление, един стремеж към ентусиазъм да крачим към модерното, за съжаление, погубва местата ни на памет. И единственото, което можем така да видим съхранено, е единствено от фотографиите, които имаме запазени от архивите на музея, за да придобием някаква представа как са изглеждали тези наши възрожденски къщи в Оряховица, когато е станала град. Как мислите, хората, които са живеели преди 155 години, биха ли разпознали нашия град сега? Ами, едно нещо е сигурно, значи има една скала, камъка, която се извисява над нашия град от хилядолетия, и е нещо, което и тогавашните и сегашните горнооряховчани със сигурност е първото нещо, когато дигнеш глава в Горна Оряховица, за да разбереш, че си в този град. Конкретно като градоустройство, аз вече споменах, че главните улици, които са били тогава, и днес имат своите сравнително приблизително същите проекции. Говоря за Долнооряховска, Търновска, Темнишка улица. Също така характерно е, казах, че града е бил събран от 5 махали около 5 църкви. Това са 5 църкви, които и днес съществуват в центъра на Горна Оряховица, които ги е имало и преди 155 години. Има ги и днес. Може би като важен маркер, макар и от малко по-късно време, е паметника на нашия апостол Георги Измирлиев Македончето. Неговия пиедестал е поставен още през 90-те години на 19 век, така че нещо, което не е променяло местоположението си и могат да го познаят както и тогавашните, така и съвременните горнооряховчани. Може би това е така като маркери. И в заключение, какъв урок може да извадим от миналото на хората? И какво послание може да дадем за нас, младите хора, днес? Ами, конкретно към младите хора, със сигурност, както вие сам казахте в началото, за да познаваме кои сме, трябва да търсим себе си, да откриваме в историята нещата. Това са важните неща, когато познаваме историята си, така познаваме по-добре себе си, така по-лесно намираме и пътя си в обществото и в своето развитие. Дори в тази връзка аз наистина искам да ви поздравя за така добре оформените въпроси в този подкаст. Не просто чиста галантност, но наистина много добре е това, че сте направили първо да видите конкретния човек, после да го видите каква е ролята му в обществото, какви са били групите, какви са били семействата, какво са се занимавали. Това са наистина важните въпроси, които като откриеш, ти дават изключителен принос за себе си.
И в тази връзка е моето послание към младите. Нека да не се притесняват да питат. Нека да питат, нека да се интересуват, нека да трупат опит, защото един ден те ще дойдат на мястото да дават отговори и да решават проблеми и този опит ще им бъде изключително полезен. Така че продължавайте да питате, надяваме се и винаги ще бъдем насреща да отговаряме. И така, приятели, това беше нашето приключение в историческия музей на Горна Оряховица. Огромни благодарности на директора господин Пламен Мадемов и целият екип, че ни дадоха шанс да надникнем в миналото и да разберем повече за нашите корени. Благодарим също така и на община Горна Оряховица и на техния фонд за нови местни инициативи. В следващия епизод ще бъдем гости на Общинската библиотека. Ще открием как книгите и знанието са изградили нашия град. А сега, ако това видео ви е харесало, ударете лайк бутона, абонирайте се за канала и споделете с приятели. Така помагате на подкаста BYouth да стигне до повече хора. Оставете ни коментара какво ви е впечатли от този епизод. Ние четем всичко и най-добрите коментари ще влязат в следващите видеа. До скоро и не забравяйте, ние сме наследниците на тези смели хора, които превърнаха мечтите си в реалност. Сега е ред на младите да пишат историята на Горна Оряховица.